теб и днес се намирам на прекрасни остров в Турция. Обожавам градините на Средиземноморието, затова днес искам да ви разкрия как може да пресъздадете атмосферата им във вашата градина, така че да се чувствате целогодишно все едно сте на почивка. Първата стъпка е да използвате бял естествен камък. Камъните от местни материали изглежда изключително стилно и няма опасност да изглежда кичозно или не на място. Те могат да се използват за парапети, стълби, венери, градински мебели и перголи и особено добре се комбинират с обилни растения, като са растенията, кинотеята и пеколата. Типичен елемент за градините на Средиземноморието са глинените съдове, които се срещат във всяка градина тук на острова. В тях се засажат цветя, сукуленти и подправки. Цветята и подправките придават уникален аромат на градината през лято. Глинените съдове са едновременно прости, с характерния си землист цвят и много стилни и автентични с интересните орнаменти по тях. И така се превръщат в фокална точка на всяка градина. На четвърто място в тези градини не се притесняват да използват ярки цветове. За фасадите най-типични са розовото, оранжевото, тъмновиненото и синьото, а в градината цъфтят пъстри цветя от светло-нежно-виолетови до ярко-червени. Най-важният елемент на градините във всички случаи са растенията. Мекият средиземноморски климат на острова позволява тук да се отглеждат много и разнообразни видове. Някои от тях са по-екзотични, но някои могат да се отглеждат на открито и в България. Такива са, например, копривката, церсиса, хибискуса, някои кипариси, лозите, розите, а в някои части на страната дори смокините, лагерстремията и опунцията. По-тополюбивите видове могат да се засаждат в кашпи и саксии, а през зимата да се прибират вътре. Най-ефектните сред тях са олеандрите, бугенвилеята, палмите, цикасите, араокарията и шефлерата. Get a one more chance.
Jesus.